Приятели, това е четвъртия епизод на мисия Футбол, който ще го кръстим на гости на БРОЕ. Не случайно реквизитът изисква да съм в екипировката на зелено-белите от Стара Загора, зарали с двуседмичен лагер в курорта Белек, хотел с ОСИ, предлагащ за трета поредна година отлични условия на зарали. Имаше интересни събеседници тук, ще ги видите само след секунда. Сега обаче ще ви покажа какво се случи до момента в тази първа половинка от контролите на БРОЕ. Победа и загуба. Виждаме първото флагче най-вляво. Румънският Ботошани бе надигран с 1 на 0, с 2 на 1, естествено, коригирам се, голове на Мартин Камбуров и на младокът Мартин Маринов. Последва успех и срещу унгарския Шепси, както трябва да бъде произнесено правилно името на този румънски футболен отбор. 1 на 0 с гол на Мартин Камбуров от Дуспа. Доста трудно влезе тя, но пък все пак Камбуров знае как да бележи от бялата точка. И в вчерашния ден точно се изигра третата проверка срещу носителят на купата на Полша през изминалия сезон Лехия Гданск. Един от шлагерите в полския футбол и в полската екстра класа. 1 на 0 в полза на полския тим след куп пропуски на нападението на зарали. Но в крайна сметка смятам, че Димитър Димитров Херо имаше какво да види и да си извади най-малкото поуки. Нека да го чуем и него. Дали е доволен от подготовката, как вървят нещата и къде вижда БРОЕ в крайното класиране на този интересен сезон на FBET Лига. Господин Димитров, ако трябва да върнете лента назад, коя подготовка зимна ви е тази и ако трябва да сметнете колко години сте прекарали в Турция, нещо като анкета го правим така, но... Може би аз ги смятах един ден някъде около 17-18. Подготовки Фанталия, да. По един месец? По един месец, а някои са по два месеца, защото с руските отбори и с казахстански отбори съм бил по дълго. Значи към две години от живота ви... Може би събира толкова, да. Как са момчетата, слушат ли? Да, всичко окей, нормално, тренират, съвсем сериозен говор. Кое е най-трудното в такава зимна подготовка, защото феновете сигурно си мислят, абе, те са на почивка в Турция, на топло. Дълбоко се заблуждават, ако това се мислят. Това е един от най-тежките периоди за футболистите. Изключително тежки тренировки са водят и доста е неприятно, ако трябва да бъдем честни. А кое най-много им тежи пък? От гледна точка, отвътре от кухнята, кое е най-тегаво така? Най-тегавото може би, че се далеч от своите близки, от своите там, роднини. Това е нещо, според мен, което най-много им мъчи. Иначе, освен това, физическата болка, която е на момент, е доста неприятна, но това е необходимо зло, което трябва да се премине през него. Ще успее ли БРОЕ да прескочи прага на шестицата? Надяваме се. Вред добре, да се мерси. Моля. Втората ни изненада в този епизод, посветен на БРОЕ, на мисия Футбол, ще бъде един кратък разговор с Мартин Камбуров, със сигурност. Най-добрият нападател или най-голямото име сред нападателите в момента, поне действащите на българския футбол. Марто, здрасти! Как се чувстваш в поредният енти зимен лагер в Турция? Колко години си прекарал ти в Турция, като ги сметнеш общо? Здравейте! Вече 20 години съм така професионалист, но мисля, че първият път беше 2003-2004 година, когато дойдох. Ами вече съм ги забравил колко са били, но със сигурност са доста. Познаваш ли тук района, чисто географски, хотелите, колко си ги обиколил? Ами първият ми беше тук на много близо първият ми лагер, спомням първият хотел беше Аркадия и горе-долу този курорт тук Белек ми е доста познат, а в този хотел съм за трета година. С БРОЕ. Жив ли си, здрав ли си? Да, всичко е наред, здрави сме, тренирам и така. Колко гола я да те изпитам, ти остава до рекорда на Петър Жеков? Еми, по принцип, както статистиката, то след всеки гол ми яваят в интернет, във всички сайтове, мисля, че 24-5 гола ми остават, но ще видиме. Живи и здрави да сме само. Ще издържи ли тялото още един сезон? Ами, сега съм си поставил краткосрочна цел до лятото да се представя добре и да видя как ще се развият нещата, дали ще съм така на същото ниво, ако мога да вкарам, които до сега имам 9 гола, ако мога повторя и това постижение през пролетта, нищо не ми пречи да продължа.
чисто психически това интересен вид мотивация ли е за един човек да гони дадена кота от голове? Ами, аз мога да кажа лично за мен си, за други не мога да говоря, но мен това ме държи, както се казва на футболен език, жив. Да има някакъв стимул. Тук не говорим за пари, за плата или нещо друго. Това е моят стимул. Mm-hmm. Затова продължавам да се труда толкова. На тези години не... По принцип годините са едни цифри за мен, защото се чувствам добре. Но наистина едно нещо такова те кара да продължиш напред. Примера на Жоро Илиев и неговия рекорд. Дават ли ти стимул? Ами да, Жоро, виждате, игра докато подобри рекорда и то не игра само да го подобри, а игра на супер ниво. Игра мъжката. Да, игра сериозен футбол. Аз се старая по същия начин. Не мога да бъда... Той няма как да вкараш голови, ако не си на ниво. Да поддържаш някакво добро ниво. Добре, и за финал една прогноза. Топ 6 ще се получи ли тази цел за Берой? Ами, аз мисля, че ще се получи. 99% като гледаме програмата и отбора, ние мисля, че сме добър отбор. Ще се получи, но лошото е, че ЦСКА и Локо Пловдив са доста точки пред нас и четвъртото място почти изглежда мираж. Mm-hmm. Но по-добрият вариант или по-лесният за мен седмо място чрез плей-офа да се класира бора за Европа, но все пак това са на треньора въпроси и те може би по-точно. Ние ще се борим да влезем в шестицата, защото ще играем по-хубави мачове. Факт. Благодаря ти. Успех. Това е всичко от четвъртия епизод на Мисия Футбол. Вярвам, че ви било интересно да бъдем на гости на Берое Стара Загора. Ще видим дали Зарали ще успеят да прескочат тази много важна граница между 6-то и 7-то място. Имат още 6 битки, които трябва да изиграят до края на редовната фаза на шампионата. За мен беше удоволствие да гостувам на зелено-белите. Както винаги, много добродушни и отворени към подобни проекти. Чао от мен, гледайте футбол, обичайте царя и подкрепяйте любимите си отбори.